Неделя 150. Александър Николов, министър на енергетиката в правителството на Кирил Петков, е следващият гост на нашето предаване, което можете да слушате по Хоризонт, уважаеми слушатели, можете да гледате на страницата на Неделя 150 във Фейсбук и в интернет на адрес bnr.bg. Поводът да ни гостува господин Николов е задълбочащия се скандал около меморандума с Gemcorp, който според ГЕРБ не е прекратен от кабинета на Кирил Петков, и по тази причина в петък беше сезиран ДАНС, МВР и прокуратурата, за да бъде проверено в какво състояние е тази договореност, която според ГЕРБ давала цялата българска енергетика в ръцете на една офшорка. Здравейте, господин Николов. Здравейте. Сега, вашата версия, работи ли този меморандум още или е прекратен, защото ако си в брак, трябват два подписа за развод. Този пример беше даден от Бойко Борисов на една пресконференция в ГЕРБ. Вие сте подписали прекратяването, но на срещния подпис го нямало. Само великият творец от Банке може да сравни брака и структура на брак с неангажираш меморандум. Това е едно. Второ, понеже се говори за МВР, ДАНС и прокуратура, и тъй като меморандума е тристранен и в него присъства и IP3 Corporation, и предполагам, че като видни евроатлантици, следващата стъпка, която трябва да предприемат така най-голямата политическа сила, е да сезират ФБР. И даже като партньорски служби мисля, че ще се справят прекрасно с това да си комуникират, понеже съм изключително загрижен за тяхната политическа политическо развитие. Бих им предложил на преговорите да относно службите да присъства и госпожа Трифонова, тъй като в детайли познава английски език. Ако имат нужда от италиански, може и Бойко Борисов. Говорите за депутата Деница Трифонова от ГЕРБ? Не, говоря за Десислава Трифонова, която е в комисията и която първа размахваше документа и твърдеше, че се дава българската енергетика на офшорка и всякакви други глупости. Проблемът на първо скандал няма, а скандал се създава от една малка групичка от хора, които оправдават текущата си вегетация и неспособност да свършат нищо градивно в България последните 12 години, не само тази. Техният личен проблем е, че забравиха подобно поведение до какво води. А то води до резултатите при 2021 година, води до видни политически лидери на фона на джип или икона, молейки българското общество за още няколко месеца. В случая води до създаване на невиждан умотворски скандал, който да удължава времето до следващите избори, било то редовно, били местни и така нататък. Да не забравяме, че това е партията победила на последните парламентарни избори. Това е, да, това е рефлекция на обществото и да не забравяме също нещо много важно. НЕСИ, не знам по чие давление, реши да покаже резултатите от демографското преброяване съвсем случайно на 3 октомври. 3 октомври е деня след изборите. Защо? Може би има данни, които са страшно притеснителни вътре. Едва предходната седмица, т.е. тази, която мина, НЕСИ реши да излезе с разбивки по етнически групи, по образование, по доходи и така нататък. Да, говорите сега за силно намаление брой вероятно на избирателите. Не само за това. Първо, силно намаление брой на избиратели. Второ, как стои България на контекста на Европа. Трето, каква е тенденцията. Четвърто, кое е най-бързо застаряващо население. Пето, защо, как е възможно в България да живееме приблизително 70 години, но на 400 км от нас, или по-специално от София в момента, независимо дали е Сърбия, Гърция или Румъния, средната продължителност на живота да е малко по-висок. Всички тези неща са възможни благодарение не само на едно простичко нещо, и то се нарича корупция. Всички закони са създадени в България така, че да могат да се на полето на енергетиката все пак. Да се полето на енергетиката е функция на точно на това, което говоря. Защо е толкова важно да се създава проблема в енергетиката? Заради
всички пари, които са вътре. И заради контрола на тази сфера, която контрол на тази сфера е директно контрол върху цялата икономика, директно контрол върху социалния живот, съответно политически и какво би се случило на следващите избори, директен контрол върху това как се държи населението и как се финансират политически каси. Добре, но и ГЕРБ смята, че има корупционен елемент в... Къде е корупционен елемент? В неангажираш документ. Факта, че празното говорене, лъжеговоренето стана стандарт в медии, дори национални медии, и факта, че това не се поставя под какъвто и да е лакмус, не се задават директни въпроси. Факта, че не се прави разлика между документ, на чиято първа страница пише неангажиращ. Факта, че се позволява политически лидер да сравнява ангажиращ документ, който обвързва мъж и жена в дългосрочен съюз с подобен документ, е меко казано стряскаш за българското общество и за нивото на култура в него. И факта, че по време на война в България и след като в най-тежката война ситуация... Война в България нямаме. Близо до България. Да, война в Европа. Аз считам, че България винаги е била и ще бъде част от Европа. Се използва подобна тема при положение, че се твърди, че има огромна криза, хаос и разруха. Факта, че никой не му прави впечатление, че текущо назначен временно пребиваваш министър, говори с абсолютно същите опорки, при положение, че не се изкарват абсолютно никакви данни. И факта, че накрая при цялото ми нежелание съм принуден през институции да накарам да излезат тези документи, също изключително стряскащо. Добре, кой лъже? Министъра на енергетиката от служебното правителство Росен Христов, който казва, че меморандума не е прекратен. Ама този човек колко пъти трябва да каже неща, които след 12 часа се променят точно обратно, за да се задава този въпрос. Повече от 7 месеца съм бил министър. Дори да е вярно по негова преценка по стечение на обстоятелството и случайно попаднал. Преди това съм бил 3 месеца заместник министър. За всичките 10 месеца в държавна администрация има достатъчно документи и достатъчно публични изяви. Моля всички медии да намерят някъде каквато и да е теза или тема, по която съм си променил мнението и изказването. Само това. А дали е лъжа или не, мен не ме интересува, тъй като този конкретен не знам как да го дефинирам, да кажем, човек е използван достатъчно на брой пъти, за да повтаря ние същи кухи, безмислени политически тези, за да валидира политически скандал. Виждате ли координирана атака от служебния министър на енергетиката и ГЕРБ по темата Gemcorp? Не, виждам координирано на адекватност. Добре, откъде дойде тази фирма Gemcorp? Ами това е отново въпрос, който е задаван не знам колко пъти и за пореден път ще разкажа случая. В февруари месец 2022 година бяхме на посещение в Щатите, в което имахме среща с множество инвеститори. Вие и Асен Василев тогава? Аз бях поканен. Вице-премиер. Аз бях поканен много преди това, като ресорен вице-премиер поканих Асен Василев, тъй като и той си имаше политически срещи там. Лично аз съм присъствал на абсолютно всички срещи с инвеститори потенциални. След тези срещи с потенциални инвеститори се случиха много неща в България. Много. Единственото неангажиращо нещо, което се случи, е, че IP3 търсеше финансов партньор, който да реализира технологични, корпоративно неангажиращи документи с държавата в България. IP3. IP3 е компанията, която идентифицира Gemcorp като финансов партньор потенциално. Тъй като всеки един енергиен проект, всеки един проект, който се случва в формат, който е с 10 годишен матуритет, изключително тежка инвестиция и развой на дейност и така нататък. Тъй като ако се говори за IP3 като технологична компания, развойната дейност като разходи вътре е страшно тежка. И поради тази причина се изискват данни, изискват се регионални данни за пазара, как се балансира пазара, изисква се данни за консумация, профилиране и така нататък и така нататък. И отделно от това, много след като се подписа меморандум и след като станаха, излезнаха наяве глупости изговорени и на политическо, и на квази експертно ниво. Но написани в авторитетен вестник като Financial Times. В Financial Times беше написана старата акционерна книга, която е дадена на ДАНС още юли месец. И там много ясно се вижда кога са изкупени и дали има каквото и да е влияние вътре. Сега, IP3... Говорим за руските специално... капитали, които са...
Говорим за инвеститори. Излезли от Gemcorp. Така, в Лондон, в Лондон от 2018 година, знаете ли коя държава е най-големият инвеститор в Великобритания, в една сфера, която България много обича, именно недвижимите имоти? Сигурно руснаците. Точно така, и не само руснаци, и директни корпорации. Така, сега, защо споменавам IP3? И пак ще кажа, нали, дано като партньорски и така загрижени евроатлантици, ДАНС и МВР съзират и ФБР, прокуратурата естествено, като най-така дълбоко запознат орган. IP3, в нея ще видите бивши посланици на щатите, представители на армията, представители на други военни структури, които като технологично развитие, знаете къде се намират най-сензитивни технологии, които много скоро ще бъдат прилагани в енергийния сектор. Когато такава компания идентифицира партньор, филтърът и цетката, която трябва да минете по така наречените в Европа KYC, KYB и така нататък, какво партньори, това? Процедури. Това са New York Customer, New York Partner, така наречен интеграционен due diligence. Това ще рече, че се преглежда абсолютно всяка стъпка от капитала, чистота, лична собственост и така нататък, за да може да попаднете там. Подобна процедура, ако се приложи на някои политически лидери, заместници на политически партии или така нататък в България, ще е много интересно. На мен лично са го правили 2015 година по ред придобиване на компании и знам каква е процедурата. Вие се доверихте на авторитета на IP3? Не, ние не сме се доверили на нищо, просто защото когато се изразяват намерения в подобен мащаб за България и те са намерения, а не ангажименти, естественият процес е да дадеш възможност на тази компания да реализира инвестиционна дейност в България, която съдейства за трансформацията на сектора. Нещо повече. В едно интервю на собственика на компанията, само секунда, това е много важно. Това, че американското посолство се отдръпна. Американското посолство се отдръпна от всяко нещо, което се създава изкуствено като скандал, като всяко на посолство. Функцията на посолството не е да защитава корпоративни интереси. Функцията на България е да защитава България. И когато стане това ясно на една малко по-широка група от хора, подобни скандали ще умират много бързо. Нещо много важно. IP3 и специално изпълнителният им директор Майкъл Хюит, последния път, когато срещахме в България, беше средата или края на април или май месец, на среща на Атлантическия клуб в България. Водещия по срещата беше Соломон Паси. Следващия път, когато има контактна, зад контактна или каквато да е група, моля ви попитайте какво е мнението на Соломон Паси, като представител наистина на евроатлантическата общност в България, конкретно за Майкъл Хюит. Нещо повече. Изпълнителният директор на Gemcorp в национален ефир каза нещо много важно. Писма за намерения са входирани в няколко институции. В няколко. За президентството ли намеквате? Не, не намеквам за президентството. Имали се срещи там, което естествено, когато се тръгне в огромен мащаб, се търси, как да кажа, основа, на която здраво може да се стъпи. Заявен е интерес към Топлофикация София за реформиране. Топлофикация София е много интересно дружество, защото първо, в момента може да му се види директно ефекта върху българската енергетика. Директно. Второто нещо, ако проследите цялата информационна среда в България от 2003 до сега, което са вече 20 години, и съвсем случайно политическия лидер, който споменахте с любимия брак, 2009 година, доколкото си спомням аз и колкото, ако не ме лъжа паметта, дойде в София като кмет със заявка, че ще реформира Топлофикация. Май месец 2021 година, една от първите срещи, които проведох в кабинета като замминистър, беше с всички представители на дружеството, които съвсем случайно не се сетиха тогава, че Топлофикация София е най-подходящия получател на средства по план за възстановяване на устойчивост. Да разберем, дали правилно съм чула. Gemcorp щеше да бъде прекрасен партньор, ако беше инвеститор в Топлофикация София. Не, не. Казвам, че компанията... И е съмнителен партньор, когато става дума за, примерно, завода за батериите. Няма нищо общо с завода за батерии. Това са глупости, които се говорят. Значи, казвам това, което каза Атанас Бостанджев като изпълнителен директор и собственик на компанията. Заявени са инвестиционни намерения на някои места. Това са намерения. И естествено, че когато разполагаш с технологичен капацитет и финансов ресурс и търсиш актив,
който е в много тежко състояние. Активът в най-тежко състояние за българската енергетика е Топлофикация София. Да, тя тежи като воденичен камък и на шията на Българгаз. Еми, значи от тук нататък, ако някой иска да си създава допълнителни теории, да си ги рисува. Аз говоря единствено фактологически това, което се случва на фона на нещо много важно. Когато тръгне да се прави подобен мащаб инвестиция, дори с не ангажираш документ, тъй като нещо за колегите от ГЕРБ, което очевидно в Българска агенция по инвестиции не ми е било ясно, защото така ли че привлечените инвестиции по времето на госпожа Трифонова са кръгла нула, има много ясен процес за осъществяване на ангажиращи документи. И той значително се отличава от процеса за неангажиращи документи, които са намерения. Аз ако ви кажа, че отутре мисля да направим един така доста сериозен ремонт на студиото, в който да включим 3D технология, 4K излъчване и така нататък. И много искам да го направя. Дайте да разпишем два листа хартия, защото в следващите 3 седмици ще го направя. И аз какво трябва да кажа? Ами, вие след това трябва да излезете и да кажете, че сте дали цялото студио. Не, не искам. Не, не, а точно така. Вие вероятно ще кажете, че искате, нали така? Но след това трябва да излезете в публичното пространство и да кажете, че сте дали цялото студио на една офшорка. Добре, разбрахме. Този пример беше по-лесен за асимилиране от брак. Абсолютно същия пример. Въпросът ми е, защо според вас се оказахте център на тази политическа, разбирам, така я квалифицирате атака? Не, аз не се приемам като център на атака. Пак да кажа, последните 12 години, защо се върнах към данните за демография? Последните 12 години България абсолютно целенасочено опростачвана и срещу България се водеше война на ниво образование, медицина и демографска структура. Когато се създаде ниско ниво на говорене, лъжите стават стандарт за поведение. Когато е нужно политическо оцеляване за лъжи, И когато хората, които ги говорят, нямат съответния морален компас, много лесно се стига до подобни ситуации. Не бих тръгнала да оспорвам този ваш извод, но трябва да добавя, че няма политик или институция, която да не се е възползвала от този нисък критичен обществен праг, когато е трябвало да свърши нещо в своята работа и то много-много да не се обсъжда. Кажете ми, да не би тази атака да е свързана с факта, че в кабинета Петков енергетиката беше на Има такъв народ, но схващането е, че всъщност Продължаваме промяната е ръководило този сектор, пък вие сте били за параван там. Хората, които ме познават достатъчно дълго време, знаят дали мога да бъда параван или не. 30-годишна медийно присъствие на Слави Трифонов също мисля, че е ясно на хората дали той може да бъде параван или не. Това, че има ясна иерархична структура все пак, т.е. има си вице-премьер и премьер правителството, създава и ясни правила и начин на работа. Естествено, че последната дума е на премиера. Сега, начин на управляване на енергетиката, много неща останаха и както смятам, че е правилно, не видни във формат на спорове или скандали, като тези спорове са били с една единствена цел да се постигне максимално рационално решение. И в никакъв случай няма да кажа, че всеки път сме били на едно и също мнение, но също така бих искал да кажа и че през цялото време се правеше всичко възможно, за да се премине през нещо, което в момента тези, които присъстват там, още не могат да се представят. И то е, че от декември месец нататък, първо 10 минути след като влезе в кабинета в функция, имаше повишение на цените. След това имаше унаследена структура на компенсации, която въобще не отговаряше на нуждите на бизнеса. След това започна войната. След това се решиха абсолютно едностранно да спират газовите доставки. Междувременно трябваше да бъдат привличани множество инвеститори, които да съдействат за реализация на плана за възстановяване на устойчивост и пълна трансформация на сектора, защото не забравяйте, че България като нетен износител към момента генерира огромни средства. Обаче, текущата политика, която се води, ще доведе до нещо много тъжно, което наблюдаваме във всички сектори последните години. От водещ сектор, един сектор се превръща просто в средняшки. И ние, за съжаление, ще си носим последствието. Да, нали, сте чули, че не друга вие,
носите отговорност за това, кабинета Петков имам предвид и вие като министър на енергетиката в него, защото сте заложили в плана за възстановяване и устойчивост намаляване с 40% на въглеродните емисии до 2026 година, което нямало как да стане без затварянето на въглишните централи. И България от енергиен износител, който печели много в момента, ще се превърне в вносител на електроенергия. Това пак са една толкова неграмотно съставена конструкция, че просто за хора от сектора обидно даже скоментира, но намаляването на въглеродните емисии с 40% ще се случи дори от само себе си. И е въпрос само на време. Това, че някои хора не го разбират, си е лично техен проблем и може да седнем в много дълъг детайл да обясним това как се случва. Не, накратко ще ви помоля. Еми накратко, технологията, която в момента се развива и технологията, която се прилага вече навън, ще позволи това да се случи първо. Второ, две трети от въглишните централи са корпоративно управлявани, систематични, говоря. Бившите ТЕЦ 1 и ТЕЦ 3, те така или иначе имат план за модернизация. Централи. Точно така. И така или иначе голяма част от техните въглеродни емисии съвсем скоро ще изглеждат по съвсем различен начин. Това второ. И трето, понеже много говорят за затваряне на мините и много обичат да плащат хората специално в Старозагорски регион, нека да кажа нещо... 20 000 човек ще останат без работа. Как да го дефинирам това? Като една от първите срещи, които съм имал отново като замминистър, беше с представители на специално Старозагорски регион, синдикати, работодатели и така нататък, за да се обясни какъв е целият план от май месец нататък. И планът работеше. Факта, че планът работеше, доведе до финансови резултати за мини Марица Исток, които са така доста примамливи за текущия кабинет да използва дружеството в едни интересни процедури. Но това ще ви го разкажа в друга, при друго гостуване. Сега, това, което застрашава работниците в Старозагорски регион, е една така меко казано пропагандна и изборно удобна конструкция от бюджета, която е компенсации за бизнеса в размер на 200 лева. Може да прочетете моето мнение, когато беше направено това нещо и гласувано в парламента на 250 лева. Единствената политическа група и партия, която тогава присъстваше на дискусия в енергийна комисия и ясно беше представен резултат от подобно гласуване и не подкрепи подобно нещо, беше Има такъв народ. Защо това застрашава мините? Когато прегледате разходната част за производство на единица електроенергия в трите систематични електроцентрали и след това наложите 200 лева върху тях и след това наложите директната свързаност с мини Марица Исток, ще видите какво се получава. Какво? Ами това, че ако начина на конструкцията, която в момента са гласували парламента, продължи, има два изхода. Или четирите дружества трябва да не работят заради компенсацията на 200 лева и заради това, че тя се генерира от Борски енергиен холдинг, който ако реши да не я изплаща и няма свободен ресурс, няма как да взима електроенергия над 200 лева. Или дефицит от 3 до 5 милиарда в зависимост от цените на електроенергия на свободен пазар в следващата година. Когато една партия твърди, че е дясна и ще си служи с леви мерки, бидейки дясна, служайки с леви мерки или обратното, няма да е лошо да представи финансовия анализ и разчет, а не да използва едно гласуване в парламента, след това за да може на корпоративно ниво да убеждава избиратели. След това гласуване да сте чули някъде, иначе много гласовитите представители на АИКБ и така нататък. Защото те бяха част от една конструкция, която беше щаб за не знам си какво реагиране, за хаос и разруха в енергетика. Какво стана с този щаб? Защото аз, доколкото знам, имам едно заседание, което е било 20-минутно. В него присъстваха, не знам, нали, много гласовити бяха Ваня Григорова от синдиката, Васил Велев от работодатели. Къде са тези хора? Щаба за енергетиката, той скоро имаше заседание, но то не беше за въглишните централи, а за Лукойл. Да, да. А какво стана с важния щаб за хаос и разруха там? Че нещо не разбрах. Не сме чули, но... И аз не съм чула, затова питам, защото беше много така... имаше едни флуарверки. Но прочетахме едни открити писма на миньори, работещи в тецовете,
и други големи енергийни предприятия да искат свикване на консултативния съвет по национална сигурност при президента. Трябва да свика, пак ще кажа, защото гласуването на тази мярка с тази структура на компенсации застрашава регион на Стара Загора, ако няма бърза трансформация. Това е едно. И второто нещо, за да е ясно на всички работници, спазването на колективния трудов договор и създаването на основа за разширяване на социални разходи, т.е. хората да живеят по-добре, с текущия начин на описване на бюджета е абсолютно невъзможен. И пак да попитам, къде са синдикатите да кажат какъв е ефекта от това цената да е 200 лева? Къде са синдикатите? Ще ги попитаме. Синдикатите искат и специален спешен браншови съвет към министъра на икономиката. Другия министър, който между другото... на въглишните тецове. Много интересно. Той мести инфлация нагоре-надолу. Борсово търгувани стоки също ги мести нагоре-надолу. Аз съм изключително впечатлен капацитета на тези хора. И само да кажа, Федералния резерв в щатите последната седмица обяви нов проблем с така начин CPI, т.е. индекса на цените и инфлацията. Ще изпратя една референция към интервюто, защото очевидно имат нужда някой да им бори инфлацията там и да се справят. Добре, финал и много ви моля кратък отговор. Понеже енергийният министър, ние непрекъснато го споменаваме, използвам случая да го покани официално и от ефира, понеже до тук не приема нашите покани за участие в неделя 150. За Росен Христов говори, смята, че дерогацията, която ни е дала Европейската комисия за руския петрол, обработван в Лукойл Нефтохим, предвижда износа на произведени от този петрол продукти. Вие, понеже тази дерогация беше по ваше време издействана от кабинета на Кирил Петков, вие как я тълкувате? Дерогацията е договорена директно на премиерско ниво. Този министър текущо на енергетика не няма касателство с това нещо. Факт е, че го коментира, е меко казано странен, ясно ми е защо го коментира, след като излезе от роля, ще обясна, за да не обясняват други хора, че е личността на патка или каквото и да било. Когато основният говорител на Европейската комисия няколко пъти излезне и каже, че това не е така, но ние си имаме една малка губерника европейска на същия континент, наречена България, и сме решили, че ще си правим каквото си искаме, без значение кой какво ни казва, е обидно. Обидно е, защото създава дискомфорт на вице-премиери и на ресорни министри, дори на финансите, които се занимават с структурни фондове, план за възстановяване и устойчивост, фондове за справедлив преход, модернизационен фонд и така нататък. Да не говорим, че меморандумите, ако толкова много ГЕРБ се интересуваха от тях, щяха да попитат какво се случва с меморандума с Европейската банка за възстановяване и развитие. Европейска банка за възстановяване и развитие дава аналогични условия на всички държави членки. Какво се случва с меморандума с Световна банка? Защо се баят парите за България? Кой има интерес от това нещо и така нататък. Връщайки се на Лукойл, да се защитават корпоративни интереси, при положение, че е ясно как стоят санкциите и въобще каква е целта на Европа, да не се споменава каква е структурата на преработка в момента на петрола в Лукойл. Лукойл на пресконференция да не каже колко процента от петрола в момента в рафинерията е руски и колко е не руски. Какви са плановете за трансформация на рафинерията, защото основната причина на дерогацията е да даде време на Лукойл да трансформира дълготрайните си активи в такива, които позволяват преработка на неруски петрол. А причината да се опитваме да създаваме отново фойерверки, в които компания ще плаща 100 милиона, след това 700 милиона, след това 700 милиарда. И бензина ще почти не е на бензиностанциите. Не, първо това не е. И второ, когато някой ви говори за данъчни приходи, не забравяйте, че данъчните приходи идват от печалба на конкретна компания. Дали искаме в България, използвайки руски продукти, съответно директно трансфер на средства към Русия, да създаваме такъв капиталов поток. Очевидно някой иска. Някой може да иска, а нашите слушатели искат по-евтини цени на горивата, като отидат да си зарежат колите в бензиностанциите. Ще кажа нещо, което за съжаление не е много популярно, но е факт. Към момента цените в България са най-ниски от Европейския съюз, но преди да се похвалят текущо управляващите за това нещо, нека кажа, че основна причина за това е със структурите на акцизите и митата.
Добре, благодаря ви. Много интересни въпроси, особено към един неучастващ в нашия разговор персонаж. Тези, които зададохте към ГЕРБ, ще имат възможност още в следващите минути на нашето предаване да получат своите отговори. Аз ви благодаря за това, че бяхте в студиото на Неделя 150, за да разширим не просто контекста на поредния скандал, а опасенията, че в момента най-печеливши сектор от българската икономика, този на енергетиката, може да бъде даден на ишлема на непочтени икономически интереси. Александър Николов, екс-министър на енергетиката в кабинета на Кирил Петков.